Интересни находки от няколко от най-значимите проучвани центрове са включени в изложбата «Опазване на миналото с поглед в бъдещето». Всички открития са реализирани с помощта на Фондация Балканско наследство. Изложбата всъщност се реализира по инициатива на Фондация Балканско наследство и е в тясно сътрудничество с Регионален исторически музей Пазарджик, Регионален исторически музей Благоевград и Археологически музей професор Мечислав Домарацки при град Септември. В изложбата се включват артефакти от археологически обекти, които са проучени с подкрепата на Фондация Балканско наследство. В самата фондация е основана през 2008 година. Тя е неправителствена, като целта на фондацията е да подкрепя опазването, изучаването и популяризирането на балканското културно наследство. Една от основните програми на фондацията е организирането на полева школа, чиято дейност е насочена към организирането на курсове в областта на археологията, консервацията и реставрацията, и тя е насочена предимно към международна академична и неакадемична аудитория. В изложбата всъщност са включени находки, които са от археологически разкопки, които са именно подкрепени от Фондация Балканско наследство. Представени са следните обекти: ранно неолитното селище при село Илинденци, община Струмяни, укрепеното селище в местността Бресто при село Баня, община Разлог, селищна могила юнаците Пазарджишко, както Емпориум Пистирус при град Септември и римската пътна станция Бона Манзио при град Септември. В изложбата всички обекти са представени в хронологичен порядък, като на отделни табла е представена кратка информация с характеристиките на всеки един от обектите, както информация за дейността на програмата, придружени с богат илюстративен материал. Един от най-интересните предмети при разкопките е открит в местността Бресто край село Баня. Представлява алабастрон и всъщност предмета е внос от егейския свят, което показва, че обитателите на това селище в местността Бресто всъщност са поддържали търговски контакти с егейския свят. Друга интересна находка, това са антропоморфните и орнитоморфните фигурки, открити в селищна могила юнаците. Те се отнасят към периода на ранния халколит, или това е 5000-летие преди Христа. И именно поради голямото наличие на орнитоморфни фигурки, открити в селищна могила юнаците, всъщност могилата е известна още в научно-популярната литература като градът на птиците. Всеки, който иска да разгледа колоритната изложба, може да го направи до 14 май.